Убих семейството си и се обесих, защото загубих ума си. Аз, Крис Беноа, бях един от най-добрите професионални кетчисти през 90-те години. Нямаше брутален бой или брутална сцена, която да откажа. През 1997 година започнах афера с Нанси, която трябваше да бъде само за пред камерите, но тя прерасна в истинска любов. Скоро се оженихме и ни се роди прекрасен син Даниел. На пръв поглед бяхме перфектното щастливо семейство, но дали? През юни 2007 година се обадих на моя добър приятел и колега Чаво Гереро, че няма да мога да летя за един от боевете ми, защото жена ми и детето ми са много болни. По-късно вечерта той и още няколко мои колеги получиха изключително странни съобщения от моя телефон и този на жена ми. След като продуцента ми ги беше чул и не успя да се свърже с мен и с семейството ми притиснен, той се обади в полицията, за да проверят дали всичко е наред. Те пристигнаха в дома ми в Джорджия, но никой не отваряше вратата, наложи се да влязат, но това, което намериха, беше потресаващо. Първо те се натъкнаха на жена ми Нанси, която беше удушена, вързана и увита в одеяло с седяща Библия до нея на пода. След това откриха сина ми също удушен с Библия до него. Накрая намериха и мен обесен в собствения ми фитнес, след като бях осъзнал какво бях сторил. Всички бяха потресени и си питаха защо бих сторил подобно нещо. Отговорът излезе по-късно в моята аутопсия. Заради бруталната ми кариера и множеството удари по главата, имах заболяване, от което мозъка ми атрофираше и ми правеше бъркан, неадекватен и агресивен. Употребата на стероиди само беше допринесла за влошаването на моето състояние. Мислите ли, че това бе истинската причина да сторя подобен ужас? Или истината е друга? Споделете долу в коментарите.